данните в здравеопазването. Всеки ден сме заливани от данни за коронавирус кризата. Единният информационен портал публикува националните дневни показатели. Медиите ги разпространяват. Порталът за отворени данни, както и международни организации като Европейския център за предотвратяване и контрол на болестите, Университета Джонс Хопкинс, събират и представят информация за практически всички страни в света. В същото време, хората, натоварени с вземане на решения, акцентират върху един прост принцип. Не се фокусирайте върху дневните данни. Вижте какво показват средните стойности за седмица или за 14 дни, за да добиете реална представа за тенденциите. Какво ни казват данните? Броят на направени PCR тестове устойчиво нараства до края на октомври, след което нивото се запазва и дори леко намалява. В същото време делът на положителни проби расте. Средният брой на положителни PCR тестове за седмица нараства постепенно, но има значително забавяне през последните две седмици. Съвместната графика на пациенти в интензивни отделения, в болница и на домашно лечение показва ясно натиска върху здравната система и пропорциите между различните видове пациенти. Разпределението на случаи по области от началото на кризата скрива текущото състояние. Всички чуваме известия, че най-много положителни случаи има в област София-град, но това е естествено, тъй като тя е значително по-населена от всички останали. Важно е да следим броя на случаите на 100 000 от населението за последната седмица или за 14 дни. Важен аспект от наблюдението е и съпоставката как България се справя, сравнена с други страни на Балканите, в Европа и в света. Следейки броя на случаите на 100 000 от населението за последната седмица или за 14 дни, както и броя на смъртните случаи, получаваме съпоставима в някаква степен информация за това. Различен аспект на кризата е нейното влияние върху пазара на труда. Агенцията по заетостта публикува месечни данни за новорегистрирани безработни по икономически сектори. И това ни позволява да направим сравнение между секторите и със стойностите през предходни години. Вижда се силно негативно влияние върху секторите хуманно здравеопазване и социална работа, хотелиерство и ресторантьорство и култура, спорт и развлечения. Как ни помагат данните? Следейки средните стойности за седмица или 14 дни, можем да не се влияем от проявата на моментни пикове или спадове, дължащи се на множество фактори на средата. Различна интензивност на усилията през работните дни, забавяния в докладването през уикендите и други. Съпоставяйки данните с тези в други страни в Европа на сходен етап от развитие на кризата, можем по-реално да оценим националните усилия за справяне с нея.